Изкуствените мигли са ужасни, не знам как носиш толкова много грим, на мен ми седат много гадно. Ами да, Мила, седат ти гадно, защото не използваш правилните мигли и не знаеш как да си ги сложиш. Добре дошли в част 6 за как подробно си правя грима изкуствени мигли. Първо, щом не се харесваш с цели мигли, никой не е казал, че трябва да носиш цели мигли. Купи си половинки мигли. Тези са от Shein. Ако искате кода, ще ви го дам. Трябва ти едно хубаво лепило, в случая моето е на Aura, никога не ме е предавало, винаги съм го използвала. От първото лепило, което си купих за мигли, беше това и от тогава продължавам да си го купувам. Да, апликатора не е удобен, но се свиква. На първо място си взимаме една ето такава пинцета. По принцип нормална пинцета ще ви свърши работа, но тази ще ви свърши доста по-добра работа. Беше 20 на лева, но ще я ползвам цял живот. Това е лепилото, не го слагате така, а го слагате така и просто го изтисквате леко и си слагате по миглата малко. Бях го дала на една моя приятелка и тя тръгна да го слага наобратно и си омаза цялата мигла и после нямаше мигли, с които да излезе. И да, това беше скандално. Та слагате си лепилото по миглата и просто го изчаквате леко да изсъхне. След това аз обичам да се гледам в огледало отдолу, защото така ми е по-удобно, но за целта на видеото ще се гледам напред. И за това е толкова удобна тази пинцета. Просто хоп и миглата ви е там. И сега това, което правите, хващате си крайчето и си го слагате където ви е удобно. И след това притискате. Много е важно да махнете остатъка от лепилото по самата пинцета. Като виждате, по тази има доста повече крайче, ръбче, не знам как го наричате. И затова го изрязвам и него, защото ако не го изрежа, много е трудно да се позиционира. Хоп. И аз обичам за завършек отново да си слагам спирала. Не знам това колко е правилно и кой го прави и кой не го прави. Опа, омазах. Причината, поради която харесвам тази пинцета е, защото мога да си вляза с нея и просто така да я отворя и да си разделя миглите, където не ми харесва. И сега за завършек на очите влизам с същото розово под очите, с което си направих сенките. И ще си подновя малко и броката, като ще го докарам малко по-навътре в окото. Отидете в част 7 за лип комбото, за което всички питате.